Здравей! В това видео ще се опитам да ти обясна как стои въпроса с представянето на продуктите, особено за вариациите при винтове, за да можеш да избереш правилния подход и как ще бъде по-лесно да се поръчва от гледна точка на клиента. Така, ще го покажа с винтове. Тук е Timbertown, има структура, отиваме на винтове. Има два варианта на представянето на продукти. Единият вариант е тези винтове за дърво имат 5 вариации. Единият вариант за представяне е да си направим за всеки един продукт, винтове за дърво, този атрибут SNK 516200 броя да си е в самия продукт. Т.е. да имаме 5 продукта с това описание и с определена цена. Така принципно се поръчва по-лесно от гледна точка на клиента, зависи колко е голяма номенклатурата обаче. Така, втория вариант, който е, като влеземе на самия продукт, той си е с това описание, има си една единична цена и можем от тук да си добавяме бройките в кошницата. Така, това, което може да се направи обаче, е да се направи вариация. Така, ето тук при поръчката са тези вариации 5, които съм ги направил преди това. Кликам върху продукта. Значи той ми дава, че има цена от 13 до 15, тъй като аз съм ги разделил тук, всеко едно нещо си е с различна цена. Ето това да речем е 13 лева, това е 15 лева, това е 14 лева. И когато искаме да добавим нещо, две бройки от това, една бройка от това и се добавя в количката. Така, как се управлява цялата работа? Ако имаме такива вариации, ето тук във вариации, имаме едно общо наименование на продукта, винтове за дърво СНК, имаме описание общо на продукта и сега всяка една вариация можем ние да, значи 5 на 120, можем да изслагаме цена на този размер, да му слагаме код, ако имат тези артикулчета, ако има баркод само за тях, тук да си ги управляваме на такова ниво. Можем да сложим управление на складова наличност и тук всяка една вариация по-отделно можем да си я ценообразуваме, за да получим правилно. Така, когато се изчерпи определена наличност, можем да го дадем изчерпан артикул, тогава няма да ни излиза на сайта. Докато обикновеният продукт се управлява малко по-лесно. Значи той няма такава вариация. Той има една единствена цена. 15 лева. И тук трябва да асоциираме тези винтове към производителя, кой да са. Кой е по-лесният вариант? Не мога да ти кажа за този бизнес. От наблюденията, които имам, е, че ако се направят на размери с вариации, ето така, понякога по-трудно се ориентират хората какво да поръчат. По-им е лесно да поръчват на така като отделни артикули, да се добавят в количката. От SEO гледна точка също това е по-добрия вариант, защото на практика ние имаме повече продукти, които
Google може повече да индексира. И от тук по-лесно се добавя в количката, вижда се цената, докато тук е малко по-завъртена работата, но в крайна сметка и така може да се направи. Това е решение, което трябва да се вземе, за да прецениш кой вариант е най-добрия за образуването. Значи това е продукт с вариация. Тук може да са 5 продукта, да се казва винтове за дърво СНК 500, единия да се казва така, втория да се казва така, третия така, четвъртия така, петия така, или да се казва винтове за дърво СНК, както го показвам на този клип. Просто въпрос е на решение. И двата варианта не са трудни за реализиране, но в единия случай се управлява по-лесно тази част. Трябва върху това да вземеш решение. Иначе продуктите съм ги направил за сега като категориите и всичките са като вариации. Просто ще ги изчиста, за да видим какви размери да сложиме. И така. Помисли само, защото това е много важно, дали ще имаме вариация на продукти или ще имаме всеки продукт с име. Винтове за дърво, да речеме 5 по 60, 5 по 120, 100 броя. Дали ще имаме винтове 6 на 260 по 100 броя, като артикул. Това е което исках да споделя. Моля да ми върнеш обратна връзка.